Здравейте, разговаряме с Пламен Тинковски от отбора на Респект Надежда. Разкажи малко повече за отбора и за себе си. Еми отбора, в началото играхме само в неделната лига, след това се мобилизирахме и решихме да играем и в съботната. Така вече 3-4 години играем и в двете лиги. В общи линии винаги се бориме да играем за ферплей. Момчетата са, както се казва, никой от нас не е бил професионален футболист. Играем за идеята, за удоволствието, да изпотиме малко, така да се тонизираме. И в общи линии стараваме се нещо, нямаме кой знае какви постижения, но важното е да играем за удоволствие и да нещата да са коректни на вашето на терена, защото все пак футбол е една игра за удоволствие. Играете в две лиги, трудно ли се играе в две лиги, особено такива сериозни първенства, като тези, които организира Българска асоциация по мини футбол? Да, значи играем и в съботната, и в неделната лига. Като мога да кажа, че в неделната лига отбор ми е по-опитен. Играем по-дълго време с хората. И там може би по-добри са ни се получават нещата, но тук сега в момента пак изграждаме нов отбор. Всяка година нови футболисти. Нали, с идеята да се наложим и така да имаме един титулярен състав, който нали, мога да играе винаги. Пък покрай нас вече да играят по-млади момчета, но за съжаление не винаги нещата се получават. Се бориме с каквото можем. Трудно е, да, защото все пак това са ангажименти, събота и неделя, хората ги ангажираме, но се стараем и се получават може би нещата. Казахте, че играете повече за забавление. Преследвате ли цели в двата шампионата? Еми, целите си идват с амбицията с игра, като нещата се получават, като си подаваме повече топката, както се казва на шаблонен език. Нещата се получават, но в общи линии, какво да ви кажа, някой път и може би прекомерното желание за игра и за самоинициативи, нещата не се получават, но стараем се. Днес загубихте от белите след подновяването на Столична аматьорска лига. Как видя срещата ти? Не, нещата бяха нормални. Играеме си, борихме се. В общи линии пак си допуснахме стандартните наши грешки. Поне два гола бяха наши. Един от вратаря изпусна топката и я подари на състезателя. Другия пак от последния състезател изпусна топката, но стараваме се нещата да са коректни. Бориме се и да се надяваме, че има по-добри успехи. Добре, пожелавам успех на Респект Надежда и дано се справите добре с двете дини, които държите под мишниците. Еми дано, с общи усилия ще се стараме.